И здравейте хора, аз съм Кирчока и това е епизод 2 на Roblox. Майнер играта, така че абонирайте се за канала с камбанката и нека направо да започваме. Както виждате, генерирал ми е 2,12 милиарда сила и 900к. Разбирате, че в момента аз съм 170 левел. One Legendary has spawned. През всеки 10 минути се спаунват стор. Има някакви нови неща тук. Добре, не съм влизал от няколко часа. Мале с тия милиарда и чакайте. Отиваме направо да се втурваме. Да взимаме големите награди. Вече слота ми е 5. Между другото, точно след видеото го апгрейднах един път. Така, тук даже няма да ги гледам Legendary, направо слизам долу при тежката артилерия. 2 милиарда имам сила, това е направо вау. Така, тук без никакви проблеми. Тук ще имаме малко проблеми. Не, няма да имаме проблеми. Така. И я да видим какво става тук. Знаете ли какво? Ще слем още един път надолу. Що пък да не? Какво ме спира? Давай, кърти, яко. Така, да видим какво имаме тук. Взимаме това. Така, взимаме теб. Взимаме теб. Дали ще се спалне още нещо? Възможно ли? Ще изчакам да спалне още нещо за милион. Дали ще се спалне обаче? Или трябва да взема това за 200 така? Ще изчакам още няколко секунди, ако нищо не се спалне, там надолу вече става сложно. Май нищо няма да се спалне. Мамка му. Или? Добре, взимам това. Let's go. Мале колко пари ще взем. Майко, 7 милиона, почти 8. Я чакайте. Тая кирка ми е много слабичка. Тая що не мога да е? 10 милиона. Дали да съберем тази за 10 милиона? Добре, събираме тази за 10 милиона. Няма никакъв проблем. Продължаваме да къртим надолу тогава. Ще слезем още един път. Стига с тия евенти, бе. Не искам никъде да влизам. Между другото, може да ме последвате в TikTok. Вече мога да поставям линкове долу в описанието. Ако искате да ми видите лицето и така нататък, на лайфовете ще пускам лайфове там. В TikTok долу в описанието си оставам профила, може да отидете да ме последвате. Ако искате да ми видите лицето, там качвам лайфове с фейскам. Тук в YouTube не снимам с фейскам за сега. По-нататък ще почна, но сега в началото така ми е по-комфортно без фейскам. На лайфовете ми е някакси по-ми е забавно без. Тоест на лайфовете ми е по-забавно с. Защото има реакции, които си заслужават да видите. Така, взимаме това. Ще вземем едно такова. Арбе, нещо няма да се спалне за милион. Вижте. Какво е гадно. Добре. Да, ако искате да гледате на живо, може да отидете в долу в описанието в TikTok и там може да ме последвате, съвсем безплатно е, буквално абсолютно нищо не ви коста, просто цъкате и влизате в лайфовете и се забавлявате. Така, правим ребърт и буквално сега ще... Мале, станахме с... То супер бързо ще дигнем и следващия левел. Май, не знам. Предполагам, не знаете много за тази игра, защото явно не сте я цъкали. Но ако знаете нещо по-интересно, може да го споделите долу в коментарите. Добре, ще направя 175 лева и направо ще се включи, когато го наистина 100 може и да го направя още сега, смисъл. Просто ще чакам, но да, ще се включи, когато вече направим 175 лева. Остана още малко. И 175 лева, така, добре. Сега искам да видя с един клик кой лева ще стана. Готови ли сте? 3. Добре. Това ще отиде в шорткатовете, така че да видим с един клик колко левела ще дигнем. Сега сме първи левел. Да видим. 3, 2,
Едно, бам! 99 левел, добре. Втори клик. 106, трети клик. 111 левел дигнахме с 3 клика. Вау, това е направо супер мощно. Следващия, да, 200 левел. Добре, тук преспокойно мога да се направя 100 и някой. И може отиваме да купа. Между другото ще пофарма всъщност малко. Ще пофарма малко, така че се връщам след мъничко, като изфармя много жестоки левели. Така, мисля, че този левел ми стига да стигнем малко по-далече. Сега ще видим докъде можем да стигнем. Тая ръчка е доста заребяща, между другото. Кеф има, дива е такава някаква. По принцип, бих и цъкал извън клиповете, но просто знам, че ще играя някакво 2-3 часа без да спирам и ще стана много силен и целта е и вие да виждате прогреса, така че да. Добре, продължаваме напред, тук без никакви проблеми. Преминаваме, тук без никакви проблеми ще преминем. Сега въпросът е голямата дилема дали да продължим напред. 200 милиона! 60 милиона! Мамо! Какво са падна тук, човек? 200 милиона взехме. Продължаваме напред, между другото. Ще цъкам. Не може да става по-бързо. Тук ще видим Баязор. Тук ще видим Баязор, но ще пробием. Нещо спалнало ли се, между другото? Не, нищо хубаво. Тук ще видим Зора, ма ще пробием, няма как. Следващото да не... 250! 250 милиарда! Давай, кърти яко. Няма, ще пробием. Сега тук до 10 секунди 15 съм пробил вече. И да видим плюс 27 късмет. Аз не знам между другото колко е макса на това нещо. Ама предполагаме доста смисъл. Тук в лобито ми има някакви 123. Май му стигнах края. Не съм стигнал края. 11 милиона. Чакайте сега. Чакайте. Това е 11 милиона. Взимам го. 2 милиона взимам. И кое друго мога да вземем, освен това за 2 милиона. То няма друго, това е. Добре, мале, много пари правим тук, но... 600 милиона, ти лут ли си? Купувам тази кирка. Купувам я. Плюс 100 милиона на хит. Лелей! Тук слотовете апгрейдваме нищожно яко. Това тук... Спида е така. Не, само с моя мощ. Така. Бам. Аурата. 50 милиона, 500 милиона. 50 милиона купуваме аура. И сега сме най-великите на света, разбирате ли. Сега правим 200 левел и става лошо. Аз не знам утре сутринта, като се събуда майко, сигурно ще съм направил милиарди, яко милиарди. Виж го, това печаля с трилиони. Добре, а тука... Добре, как да активирам някакви айтами? Това може би с рудите. Това... Добре, ще пробваме сега. Чайте само да направим 200 левел, да апгрейднем. Знаете ли за какво се мъчиш, като тук е по 4? Гледайте какво става. Мамо! Плюс 432 милиона. Давайте. 153 левел с един хит. Това е инсейн, разбирате ли. Това просто е инсейн. Аз на всеки удар правя левел, бе. What the fuck. Толкова мощно да е това, че си нямате на представа само. Тия епизоди ще са малко по-дълги, тая игра е много заребяща. Така. Сега правим 200 милиона, т.е. левел 200, не 200 милиона. Левел 200 и продължаваме напред
Да къртиме долу в пещерите да видим. Сега ще ми е доста по-лесно да продължа. Даже 202 и 3 някъде. И ще отидем да копаеме от хубавите руди. Там където копахме бая време. До 40 милиарда, мисля, че ще ми стигне да пробия много по-бързо. Така, тук тия лъншот направо, няма какво го говорим. Така, вече имаме място за 10 неща, които означава, че ще фармиме толкова много пари. Има толкова много пари. Мисля, че тези слотове ми стигат предостатъчно да изфарма цялата игра. В смисъл. Вижте тук индекса, съм събрал... Ага, събрал съм. Има още бая неща за събиране и ще ги оберем сега на бързичко. Тук без никакви проблеми направо лъншот, тук няма какво да го говорим. И тук няма какво да го говорим. Тук, мале. Мале. Абе, аз дали ще мога мина на следващото ниво? Да пробвам ли? Тук ще взема едно. Така. Минавам на следващото ниво, пробвам. Няма какво го мислим, направо пробвам. Ще стигнем, ще стигнем. Няма как дали ще поспамаме така малко за повече демидж. Да има... Минаваме. Плюс 34 лък. Това е инсейн. Този епизод ще стане 10 минути, 20 минути, ама... Въобще не ме интересува. Пробивам на... Верно ли тук няма нищо? Верно ли това беше бахти гаврата? Добре, два... Маля, това как ми изкочи така изведнъж. Добре, вземам тия по... Не, взех някакво тъпо. Добре. Това ще взема. Това взимам. Това взимам. Добре, аре. Качваме се горе да видим сега. Къде беше това? Ей тук. Добре, как да еквип на някакъв айтъм, ако не е тайна. В инвенторито не мога да си бъркам. Ето го бе. Добре, аре. Да видим. 2,25 милиона старт. Добре, да видим какво ще ми спадне. 170 секунди трябва да изчакам. Добре. Колко ми трябва следващия левел? Ще изфарма тия левели и се връщам след мъничко, като ги изфармя, така че връщам се след малко. Добре, аре да видим какво ще спадне тука. Станах 220 лева и... You got berry. Добре, и сега... Къде да го поставя това? Berry. Айтъм. Добре. Ако поставя този бидон и поставя... Кое е другото най-скъпо? Това. Старт. Добре, ами... Мисля от тук да приключваме това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, се абонирайте за канала на Скамбанката. Долу в описанието съм оставил TikTok, ако искате отидете да ме последвате, да гледате лайвчета, се забавляваме. И ще се видим в следващото видео. Чао от мен!